Снощи имах малко по-емоционален момент, който сега ми се иска да споделя с вас, за да ви покажа как реално стоят нещата в моя живот. Аз ви казах, че в последните няколко години, ако не съм, сега ви казвам, съм прекратила повечето си приятелства, които бяха дългогодишни. Реално с повечето ми приятелки сме израснали заедно. А моята най-добра приятелка я познавам от гимназията. Започнах да изграждам нови отношения, т.е. наистина сложих край на старото. И снощи в един такъв момент не знам, чувствах се по-емоционално и се замислих, че може би трябва да се свържа обратно с нея. И вместо да се свържа с нея, се свързвам с вас сега, да ви разкажа какво чувствам. Когато аз говорих за цялата тази промяна, нали, човек да избира себе си, да уважава себе си, това не е как изглеждат през цялото време нещата в моя живот. Има много такива моменти, в които искам да се върна към стари навици, към стари отношения, към стар начин на съществуване, на свързване с другите, но активно правя избора в такива моменти да не го правя. Тоест стоя и изчаквам да мине през мен тази емоция и знам, че аз я контролирам, а не тя мен. Тъй като реално с тази моя приятелка, сега е много модерно да наричаме хората токсични, нали, токсични отношения, токсични приятелства, токсични връзки. В никакъв случай аз не мога да нарека човек токсичен. Това за мен е доста обидно. Аз също съм токсична за някои хора, най-вероятно. Понякога просто са такива са отношенията, че взаимно си влияем зле един на друг. Не е задължително единия да е по-токсичен от другия и да се случва нещо такова. А и освен това, аз смятам, че хората, с които общуваме, са огледало на това, което носим ние в себе си. Тоест, ако аз нямах своите вътрешни проблеми, нямаше да изграждам приятелство с такъв човек. Тоест всичко тръгва от нас. Няма защо да посочваме другите като токсични, като вредни, защото ние имаме контрол само върху себе си, можем да променим само себе си, другите ще си останат такива каквито са. Тъс нощи имах това желание да се свържа отново с нея, да й кажа да наваксаме, не сме се виждали сигурно от почти една година, не сме се и чували, не сме се честитили празници дори, нищо, все едно не се познаваме. Аз бях тази, която постави край на отношенията, но това не ми пречи отново да имам нуждата да се свържа с нея и да осъзнавам, че това не е правилно. Човек трябва да прави постоянно избора да избира себе си. Тъй като емоционално, като потънем в това усещане, човек си представя най-доброто, спомня си най-хубавите моменти и си представя дори неща, които не са били, само и само защото носталгията те дърпа назад и иска да се върнеш в тази ситуация. Но после, като помислих рационално, тъй като не можем да оставим само чувствата да ни водят, трябва да има разум, трябва да има някакъв баланс между двете, колкото и да съм емоционална. Аз знам, че няма ли го това уравновесяване между двете, живота ни е изгубен. Се замислих реално какви бяха отношенията ни през последните години. Тя постоянно беше заета, но заета само за мен. Тя си поддържаше отношенията с други общи приятели, дори които имахме. Просто беше заета за мен. Аз в тези години се опитвах да започна да споделям своите нужди, тъй като не бях научена да казвам какво искам в едни взаимоотношения, да поставям своите граници. Съответно, аз съм и готова да уважа чуждите. Не казвам, че само моите са важни. Готова съм в отношенията да се свържа по такъв зрял начин с другите. Съответно, тя обаче изпадаше много в защита. Мислеше, че аз я обвинявам постоянно и се стигахме до нищо. Стигахме до една стена, в която се блъскахме. Нямаше развитие отвъд това приятелството ни и затова аз реших да го прекратя. Наистина мислих, че в един момент почнахме да се измъчваме взаимно. Като искам да се върна в тези отношения, дали искам да се върна в отношенията, каквито са били, или пак искам да се върна в една идеална версия, която никога не е съществувала. Например, аз най-накрая да докажа своята стойност, най-накрая тя да ме види по начина, по който аз съм искала да ме види, най-накрая да ме оцени по начина, по който аз съм оценявала нея и отново да търся някаква външна валидация в друг човек.
Това е капана, че човек се връща в старото. Може би след доста години, предполагам, че няма да ми е толкова лесно да се връщам назад, но сега се връщам. Връщам се редовно в старите неща, постоянно си мисля, че може би съм направила грешка. Това е много голяма част в промяната, че човек постоянно иска да се върне назад, тъй като там е бил комфорта, там е било сигурното, то може да е било гадно, може да е било травмиращо, може да е било болезнено, но е било познато, тъй като на мен ми беше познато да търся своята стойност в другите хора, да чакам да ми потвърждават, че аз имам значение, че аз си заслужавам. И това ми беше познато, имах нужда да го правя и дори в момента, когато вече съм доста извън това, смятам, пак част от моето поведение ме дърпа натам и трябва съзнателно да се спираме в тези моменти и да си даваме сметка какво се случва. Не го искаме ние. Това е отново един капан, който се опитва да ни затвори в старото, да ни капсулира и да спре нашето развитие и като хора, и като да създаваме по-здравословни отношения. Аз си зададох въпроса, искам ли тези отношения или искам да ги заменя с по-здравословни отношения с хора, които са готови да дадат това, което аз съм готова да дам за тях. Всеки човек, който се раздава, заслужава друг човек, който да се раздава за него, без значение дали в приятелства или в връзки. Заслужаваме да получаваме това, което даваме за другите. Освен това си зададох въпроса, ако възстановим тези отношения с нея, аз готова ли съм да я приема нея такава каквато е? Не, аз пак ще искам да я променя, пак ще се задвижи старото колело и ще изникнат същите проблеми, т.е. аз не искам да възстановя отношенията си с нея, не искам да възстановя това приятелство, а една идеализирана версия на връзката ни, в която тя се държи по различен начин, което е обидно и за нея, тъй като това означава, че аз искам да я променя. Ако тръгнем да искаме да променяме другия човек, по-добре е изобщо да не създаваме отношения с него. Лошо е, когато искаме да променяме другите, тъй като това показва едно ниво на несъвместимост, което обрича, според мен, отношенията. Няма как. Колко можем да променим от срещния човек? За мен изобщо не можем. Първо той трябва да иска да се промени за нас, а пък това вече е доста голям залог, защото да караме друг човек да се променя специално за нас. По-добре да намерим хора, които реално ни пасват. Беше много емоционален момент с нощи. Все пак това е приятелство, което е продължило може би 12-13 години, което за мен е доста за едно приятелство. Преминали сме през много неща заедно и то може би в годините на най-много промени, гимназията, университета, но няма какво повече да търся там, тъй като това, от което се нуждая, вече си го давам аз или търся по някакъв начин да ми го дават другите хора в по-здравословни модели. Аз мисля, че просто двете имахме начин на привързване, който не беше от най-здравословните и когато се събереш с друг такъв човек, взаимно активирате раните си един в друг, тъй като аз се чувствах отхвърлена постоянно, нещо с което аз имам проблем. Тя пък съответно се чувстваше, че аз навлизам прекалено много в личното пространство. Някакси не намерихме баланса. Но в крайна сметка човек за това трябва да работи върху себе си. Всичките отношения, които съм имала и по някакъв начин съм приключили, дали аз съм ги приключила, дали човека отсреща, винаги са ми били уроци, за да видя как аз се отнасям с другите хора, какъв е моят начин на привързване, какво е моето поведение, кои неща ме отблъскват, кои неща ме привличат. Аз за това не мога да нарека тези хора токсични и приятелствата, които съм имала токсични, тъй като съм научила толкова много от тях и толкова много са ме обогатили, че винаги ще са част от мен, за която съм благодарна, тъй като те са ми помогнали да се развия и да стигна до тук и да видя какво мога да променя в себе си, за да имам по-здравословни отношения. И затова малко се дразня на това определение за токсичното и как да избягваме токсични приятелства. Ние не можем да ги избегнем, тъй като ние привличаме такива хора, когато вътрешно не сме излекували себе си. Човек, който знае стойността си, веднага би се махнал от подобни взаимоотношения, не би търсил нищо повече, тъй като знае, че това не е начинът, по който другите трябва да се отнасят с него. Това е една от любимите ми теми, взаимоотношенията са ми много интересни, тъй че разкажете ми, вие дали имате такива отношения. Даже, честно признавам си, снощи питах ChatGPT дали много хора преминават през подобни неща. И той каза да, защото се чудих дали
дали това ще резонира с вас, дали всеки човек има някаква такава история. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако искате да слушате моите разсъждения по всякакви теми, откъде тръгнахме, докъде стигнахме. Мисля, че е хубаво да говорим за всичко тук. На мен лично ми е приятно, надявам се на вас да ви е приятно да слушате. За сега ви казвам чао и ще се видим в следващото видео.